седи, аз те чакам тук. За да се вижда в какъв... Тук успели ли ще тръгнем? Тръгваме си, добре. Опитахме се, бяхме в квартала и е страшно положението. Добър вечер. Не, напротив, нахвърлиха се с колове и не ни разрешиха да говорим изобщо. Добре. Да, някои от тях са блокирани на цели гнезда са. Добър вечер. Добър вечер. Да. Айде да видим какво Добре, става. няма никакъв проблем. Гарантирате ли за сигурност? Абсолютно гарантираме за това. Абсолютно няма проблеми, спокойно. Няма другирани. Няма другирани. Няма никакъв проблем. Заповядайте. Включете се. Заповядайте колата е служебна. На партия дрон. Ето, снимаме. Тази част няма никой. Някой е влязъл, хвърил е бомбичка или какво е гръбнал вътре в квартала. Има очевидци за това нещо. Имам чувство, че някой нарочно прави подстрекаване за събитието. Но хората са ескалирани, просто имат страх. Това е основният проблем. Имат страх. Не позволиха да снимаме, заплашиха. В момента няма абсолютно никакви проблеми. Аз съм с вас, няма да има никакви проблеми. Ще ви вкарам направо в гетото, няма никакъв проблем. Да, ние наближаваме гетото. Няма никакъв проблем. Влязахте ли отдолу вътре? Да, влязахте ли? Няма никакъв проблем, не се притеснявайте. Тук ли да спрем? Ако искате да, още по-напътре, там съм там. Ето, дойдохме до тук, но беше страшно просто. Бяхме на по-предната позиция там. Няма никакъв проблем. Не се притеснявайте. Снимайте, няма никакъв проблем. Хората ще да ходим да минем по целия квартал. Това са да кажем ромското население, по-нататък си турското население. Затова няма никакъв проблем. Вижте, хората наистина имат страх и седат. Няма никакъв. Може да мине по цялата улица. Те имат сопи там, ето виждаш. Имат, че ще има реално нападение. Не върху вас. Не се притеснявате, не върху медиите. Айде, журналистите дойдеха. Дойдеха. Ще се стига. Айде, само Чакай. Кога да ни снимате? Не мога да снимам. Да живеят циганите! Волен Сидоров, смърт! Смърт! Как така за нашите деца не може да спим? Те хора, кой искат от нас? Като спим, се будите, децата ни го оплашат са. Що така те правят нас? Ами кой ще ни кажете? Вие знаете децата ми. Мъжи ми боля в къщи, гледам операция. Ни боля, да ни знаете. А на страна на конкурсу ще занарата, ама. Абе, мълчете, бе! Мълчете, един пойди! И като битка! Да битат нас! Не може да ви теми! На улици! Колко жители има тук заедно с децата в момента? В момента още квартал има някъде около 4000 население. 4000 население, да, има, да. Има ли се два мъже, които могат да се противопоставят по някакъв начин, т.е. трезво мислещи? Абсолютно всичко, което гледате. Можете ли да владеете положението? Да, може да се владее положението. Тази нощ какво ще правите? Маля? Няма да спим, госпожо! От свят не мога да спи! Свята не мога да спи! Знак не може да дава. Какъв знак не може да дава? Добре. Колко ли винни цигани умряха? Не вижте, никой в момента не е. Виж за две българи колко цигани страдат! За вас цигани и колко цигани страдаха! Колко цигани убиха! И така заминаха, защото не сме да... И казват, не сме за грамоти, нали нашите деца учат? Ние не сме виновни. За насилие. Основно това е проблема. Тук разпознавате ли колата? Да, няма никакъв проблем. Абсолютно не се притеснявайте.
Тук може да обърнеш. Тези минаха с... Ама няма страшно. Абе хора, разберете, не са опасни. Хората имат страх. Тук дрога няма, никой... Тук дрога не са дрогирани, нито нищо. Може да са пугали малко, ама за не са дрогирани. В момента не. Аз ви го гарантирам, разберете ли? Иначе нямаше да вкарам аз самия. Дай наляво. Хората имат просто страх, са застанали, ето ги. Застанали са по улиците нататък. Може да, ако искате, може да седете да ги информирате. Не, повече не слизаме. Няма страх. Аз ви гарантирам, че никой няма да ви бави. Какво носи сега? Той с лопата. Ама никой ми страги. Ами слушай, всеки си носи лопата, лоста и мост, всички си носят. Те не са за вас, ами те дето... Те не са за нормалните хора, разберете това нещо. Ако някой дойде на пън... Но не е страшно. Ма ви имате страх, но не е толкова страх. Хората просто имат страх, записат. Той е това, че страха довежда хората до това положение в момента. И надявам се, че реално ще отразите нещата. Стигнат цяла България. Това са вече турските. Навлизаме вече на турските. Да, това е тук вече. Цялата турска махала. Обаче вижте и тук какво става. Ами хората имат страх, след се заплачени навсякъде. Всеки е въоръжен. Всеки е въоръжен със страха, че може някой да дойде. Бабничко, спри. Къде отиваш, бе? На бой, бе. Е, това са вече турци. Ами всичко е страшно. Хората не са легнали спът. Не спът колко е късно. Всеки седи пред къщата си. Ето, всеки с столовите, всеки седнал вънка, защото е страшно. Ето ги хората. Може да ги притягате? Да, разбира. Може. Да. Заповядайте, излезте. Разбрахме, че в турската част на квартал Победа, тук където живеете така по-нормални, по-спокойни хора, по-кротки, било спокойно и хората спят, но ние виждаме, че и вие сте по улиците. Защо е така? Вие ако чуете тук не няма да излезете. Какво ви притеснява вас? Ви притеснява ли би искал да нападнат в квартала, например? Никой общо имаме с уния там, дето се направят тази беля, пък ще нападне невинни хора тук в този квартал. Те децата виж къде вънка са. Да, така. Така? Госпожо, защо? Страхува. И страх ги. Ето хората бягат в момента. Ма не са притеснени. Ето. В пустата част хора, които да спят. Няма никой не спи. Всички сме навън. Защо сте навън? Ами защото опасно сме. Чакаме ги да идват. Нека да говорим с възрастни. Виж малко, На колко години сте? 70. Помните ли друг път така да ви е било страх? Не, въобще. На. От кога живеете тук? Аз съм тук, майка ми, баща ми роден тук, не аз. Сега е 12 часа, през нощта е полунощно, стоите отвънка. Децата не плачат, на училище си страхуват да ходят. Училището казва, че ще запалят. Какво сме виновни? То ако почне турци и Училището в роми... квартала Христо Ботев, това е основното училище ли? Да. Искаха да не палят. Ама ако почват и ромите и турците, и какво ще стане? Така ще стане. Ама не, каква вина имаме, че това време да Турската част е спокойно, но се оказва, че вие не спите. Не, всяка минута сме на стрес. Така стои. Турската част сте. Защо сте? Няма. Ето хората седат в момента. Вънка имат страх. Ако искате, може да заснемете. Не е канализиран, тъй като не влиза. Не, имат канализация до вътре, обаче не са асфалтирани улици. Не са асфалтирани улиците. Къде ние до тук ли бяхме стигнали? Ето До тези хора. Вижте хората. Може да седнете да говорите с тях. Няма никакъв проблем. Сигурен ли сте? Абсолютно. Да. Няма никакъв проблем. Може да седнете и да говорите. Това са мъже спокойни. Абсолютно спокойно може да навътре, дай навътре. Влезте навътре. Няма никакъв проблем. Искате ли да излязете да говорите? Значи нека да, обаче те тъкмо са и тихи. Да, можем да излезем. Разбира се. Така, като е по-спокойно. Защо си обаче навън? Защото, Нали? Не, значи от всички страни полицията е завардила целият квартал от към шосетата. Няма никакъв проблем да се навлезе в квартала. Нас не допуснаха чрез дрон. Мислите ли, че има обаче и мъже сред вас, които може би са употребили алкохол или наркотици и може да се... Тоест, държите ли под контрол собствените си хора тук, за да не се изтърват нервите? ето имам пример представител на обществена охрана, нека да не се скрива.
Нека да не се скрива, той е представител на общината, като обществена охрана. Кой е господин? Ето, младия момче. Нека да си махне чапката, защото и той е представител и на младежкото движение на движението права и свободи. Тоест, вие успявате ли да поддържате нормална тук обстановката? Мен се опитваме да поддържам обстановката, защото все пак гледаме по-спокойно на власт. Защото вече минава полунощ. Възможно е да има хора, които са употребили алкохол, всякакви други упойващи вещества. Нали успявате? Да владеем поне малко ситуацията. Защото виждаме, че някои от тях са въоръжени с брадви. От нашата част ли? Да, не навсякъде. Ние обиколихме целия квартал. Нали гарантирате, че никой няма да вдигне брадва тук? Те да не убият. Помежду си да ми стане някой беля с каране. Няма между се, ние няма да се. Външен човек няма как да влезе тук. Той ако влезе мъртъв ще излезе. Няма да излезе мъртъв. Малко по-спокойно се задържите. Мисля, че ние всички хора са нормални и спокойни. Ето представител на ДПС. ДПС. Вие как се казвате? Вели Мехмет се казва. Вели? Да. Вели Мехмет. Тъй като на нас не съобщиха, че в турската част на Победа е по-спокойно, няма напрежение. Ние не влязахме с господина от Дром в тази част, но виждаме, че и тук хората са неспокойни. Успявате ли да ги овладеете? Нашите хора са абсолютно овладени. Няма инцидент от наша страна. Нали? Чисто и просто се опазват децата и домовете. Това е истината. Точно така. Нали, да не бъдат нападнати от... Няма да ги пуснат на училище. Значи нашите деца учат в центъра, повечето деца. Значи от оплаха родителите нямаше. Поискат ли ден, два, три, докато се успокои положението в България. Нали, ще искаме във вид на отпуска ли там и т.н. Тогава да си ги пратим децата. Ние няма ги пращаме на естествена смърт, видна смърт, нали? Вие ги виждате какви закани, какви обиди се изправят срещу нас. Било роми, било от турската етнос и тъй. Че това са нормални неща. А в турската част имате ли много бедни хора? Естествено, че имаме. Безработица тук е 99%. Някой друг от политическите партии навлизал ли е днес тук? Не. Питал ли ви какво ви е положението? Не. Абсолютно. Ако се наложи, вие да овладявате положение, като лидер на ДПС, ще успеете ли? Сред тези хора тук? За хората ли става? Да. Абсолютно. Добре. А има ли огнестрелно оръжие сред тях? Не. Сигурни сте, че няма. 100%. От наша страна ли няма? Вие виждате. Ние също искаме, защото ако пламни нещо... Това за всички така е. Не е само за вас. Именно. Довиждане. Българи хора. Никого няма да нападне хора, които живеят тук, разберете. Аз съм израснал тук, учил съм тук, завършил съм тук. Дайте ни, за да можем да го пуснем. Няма никакъв проблем наляво. Много ви благодаря. Обаче за вас иска смелост да може да ги... Аз не пребърша да напиша.